4 градуса беше максималната температура в Шумен днес. Утре ще бъде значително по-топло. Очаква се температурите да достигнат до 10 градуса. Ще бъде слънчево с слаб вятър от запад. В петък и събота обаче рязко ще се застуди и ще бъде облачно. Очаква се да превали и краткотраен сняг. Ще духа умерен вятър от северо-запад. Максималните температури няма да надвишат 2 градуса.